обичайния бросплит. Общо взето. Ще колабваме с Салфит. Имаме гърди. Нали, рънваме бросплит с малко модификации. Общо взето ще бъде Whole Intensity. Ще има мега многото обем, защото нали, то ние на бросплита хитваме един път гърди и след това ги хитваме на следващия път чак след една седмица. И затова на тази тренировка, която ще правим всъщност, ще трябва да се натоварим доста. Защото една седмица за възстановяване е доста време. Първо хранене с деня са 3 цели яйца, малко кетчуп без захар, малко филе и един банан. Второ хранене с деня е 100 грама пшеничен гриз. Трето хранене с деня е баница, нискомаслена и айран направен от скир, т.е. висок протеин. Четвърто и последно хранене с деня са 200 грама пилешка пържола и салатка. Gym, food, sleep. That's it. Отиваме с бака. Сон. That shit built me! That shit built me! Every time you go in the gym, every fucking speck of sweat, every speck of blood, every speck of fucking mental integrity, every single time that you come in here, you give 110%. If you're not giving 110% and you're only giving it... Това и казахме. Между другото, това, което е странно е, че нали, аз толкова, в който правя в момента съм го започнал от 2 седмици някъде и общо взето за толкова малко време вече има такива някакви сайд ефектове, като например brain fog, мале много често имам някакви и мога да сетя мега прости работи и се наспивам вечер, в смисъл не може да стигна толкова много къта, ама от един мой приятел така, знам за това, че като биш на къти не можеш да спи 1 месец. Като цяло с целя за 72 кг. Няма да кътвам много. Аз сега съм 76, 77. Защото искам да мейнтейн на същата мускулна маса. Тук цяло съм мейнтейн, но... Как ходя на фитнес? Утре ме гръб, обаче не мисля да го снимам и нали, ще дедлифтваме, което ще бъде супер фън и да. Това е обзето. Пак мога да го снимам. Ако съм се наспал. Възможно е. Да. Peace.